Майстори и калфи, оброк сме дали ханът на Хаджи Никола в Търново да направим за 2 лета. Терка му е мъчен, ала трябва да го сторим до уречения ден и на пазарените цени. Инак язък ни за майстор лъка, язък ни за калфалъка. С тези думи Кольо Фичето се обърнал към своите работници при започването на строежа на хана на Хаджи Никола в Велико Търново. Годината е 1858, а завещаните думи могат да бъдат вписани на първо място в Кодекса на българските строители. Не случайно майстор Никола Фичев е избран за патрон и за първоучител на всички, които след него са градили къщи, църкви, мостове, градове у нас. Не случайно съвременните строители тачат неговите годишнини и поддържат музея му в родния град Дряново. По време на 8-я национален конкурс «Сграда на годината» се обявява инициативата строителните компании да ремонтират безвъзмездно музея на майстор Кольо Фичето. И ние решихме да вложим нашите сили, средства, усилия именно там, за да може да изградим едно средище. Почнахме с инициативата на кмета на Дряново и използвахме наградите «Сграда на годината», за да обявим нашата инициатива. А иначе легендите, които се говорят за него по отношение на това, че си държи на думата, по отношение на цени, качество, са непреходни ценности, които към днешно време виждаме, че още повече заслужават да се придържаме към тях. За живота и работата на Кольо Фичето са останали много легенди, но малко факти. Изследователите броят построените от него обекти ту като 30, ту като 52. Имал ли е образование или не? Бил ли е грамотен? И по тези въпроси няма единно мнение. Всички обаче са съгласни, че уста Кольо Фичето е бил много способен, трудолюбив, честен и скромен във времена, когато тези качества са имали огромна стойност. Феликс Каниц пише в книгата си «Дунавска България и Балканите». В село Фидабей, днешното Велчево, Плаковска община, аз се запознах с майстора-строител и останах учуден от този дребен, скромен, много общителен българин, който говореше за строежите си, все едно, че нищо не е направил. Той беше с деликатно телосложение, с сини очи, рус, с кожух и кълпак на главата. Никола Фичев е роден през 1800 година в Дряновските колиби, махала Марча. На 3 годишна възраст остава сирак. Може би за това още на 10 години той се включва в една строителна задруга. От тази възраст, почти до последния си дъх, той работи с албански строители от Корча, тревненски резбари, дряновски майстори. Изкачва иерархията в строителството, за да бъде произведен на 36 годишна възраст в майстор от строителния еснаф в Търново. От тогава той носи и прозвището майстор Кольо Фичето или уста Кольо Фичев. Години наред се използваше думата самоукият майстор-строител. Аз бих казала не самоук, това е майсторът с златните ръце. Той е с вроден талант от Бог, притежава необикновено... Професор Мария Фичева е праправнучка на първомайстора. Обиколила е почти всички негови обекти. Смята великия си прадядо за свой кумир и пазител. За да бъде пресъздаден образа на Кольо Фичето, е позирал нейния баща, чиято прилика с Фичето била поразителна. Така са се появили портретът, рисуван от Борис Денев, и паметника на майстора в родния му град Дряново. Наследниците са повече от 200. Има инженери, има, мисля, че един архитект, но изявен
строител в нашия род няма. За съжаление, преобладават докторите. Има изявени литератори. Това е професор Михаил Неделчев, който е правнук на генерал Фичев. Това е бъдещият генерал Иван Фичев, който е известен в нашата военна история и е имал невероятното чувство, вероятно насладено от дядо си, за доблест. Той хвърля своята оставка на цар Фердинанд в израз на несъгласие с водената от него военна политика. Фичето е участвал в строителството на повече от 15 църкви и манастири. Майсторският му печат е поставен върху 5 моста, 2 от които изключително значими за комуникациите. Изградил е и няколко чешми. Фичето е първия, който дръзва да повдигне нашите църкви високо над земята и същевременно да вгради камбанарията към корпуса им. Църквата Свети Никола в Дряново. Това е един от шедьоврите на Кольо Фичето, и то един път като архитектурно решение, втория път като строително изпълнение, като използвани материали. Искам да обърна внимание върху циклопната каменна зидария с много едър камък в основата, който издребнява нагоре в височина. Подчертаването на рамките на прозорците с изключително добре обработени камъни. Масивните колони от цял камък, нещо, което в античността се ползва на 100%, той тук го принася. Много добре оформени входове с обработен камък и то с 2 дълбочини. На нея има много красиви корнизи, които представляват различни каменни цветя, дялани от майстор Кольо Фичето. Вътре има 2 балкона, които са с много интересни извивки. Тези извивки в последствие влизат в световната архитектура под наименованието Фичевски кобилици. Западната фасада на църквата, която във всяка църква е най-интересното място. Тук имаме няколко елемента, на които трябва да обърнем внимание. Тези колони не стоят, така да се каже, по нормалния начин, защото са половинки. Той е успял с този елемент, който е край на колоната, да си оформи сводовите и по този начин да подпре един изключително раздвижен втори етаж. Тези елементи с 3 сводчета той ги разработва и ги прави в почти всички обекти още 20-30 години, които той строи. Другият елемент, който искам да обърна внимание, който е заимстван от строителството на Византия, това е корниза и вълчия зъб, където използва като капко-уловител целият зигзаг на тухлата, за да може да спре потичането на водата върху каменните стени. Реставраторът Александър Паличев е категоричен, че много майстори са се учили от хватките на Фичето при изграждането на Свети Никола и са използвали неговите строителни решения. На 34 годишна възраст майсторът има решения както за сградите, така и за чешмите и за всяко нещо, което изгражда. Как да изглежда, от какви материали да се прави, какви елементи за украса да се използват и как обектът да служи най-добре на хората. Кольо Фичето е направил една комбинация между възрожденската архитектура, българска и западноевропейската строителна култура. От една страна, като архитект, като човек, който сам си е проектирал обектите, които е правил. От друга страна, той е с дълбоко вкоренени традиции в българското строителство. Интересно е, че това, което е строил, е здраво. Въпреки всичките катаклизми в годините, ето вече толкова години минаха и неговите обекти пак не удивляват. Създава жизнена среда през строителството. И това е изключително важно, за да може и към днешно време, като насем нещата, да има комплексен поглед върху инфраструктура, место за живеене и место за общуване. Дряновци се гордеят с факта, че големият строител се е родил тук,
че е оставил архитектурна следа в техния град, че музеят на Фичето ще бъде обновен и ще представя съдбата и работата му по най-добрия начин. Град Дряново е градът на Кольо Фичето, градът, в който Кольо Фичето е роден, в който част от своята дейност е творил в родният си град. Какво може да кажем за Кольо Фичето? Не надминат майстор, не надминат архитект, не надминат строител, известен в цяла България и в цяла Европа. Той за всички дряновци, освен че е роден в Дряново, е творец. Смятам, че всички дряновци трябва да си гордеят с това, че 2010 година е годината, в която се честват 210 години от рождението на Кольо Фичето. За мен е чест да участвам в тази кампания. Предполагам, че колегите, които също ще отговарят в една или друга част в това добро дело. Майстор Кольо Фичето е доказал своя майсторлък, така да се каже, през годините, през които е строил. Днешните фирми, които участват в ремонта на сградата, са доказали своят професионализъм. През годините може би имат някаква частица взета от първо архитекта в нашата държава. След завършването на строително-монтажните работи, цялото това пространство ще изглежда по съвсем нов и различен вид, приятен за хората, които ще посетят и се запознаят с изкуството, да го нарека, на Кольо Фичето. Макар и в такива трудни времена, като ситуацията, в която се намира нашата държава, има, ще ги нарека, велики българи, които тъй да се каже, за каузата са склонни да даряват пари. А нищо по-хубаво от това няма, че музея на Кольо Фичето ще бъде обновен на 100% и се надявам, че община Дряново ще бъде безкрайно доволна от този жест на Камерата на строителите в България. Днешните строители си поделят ремонта. Едни правят покрива по технологията на оста Кольо Фичето, други фасадата, трети интериора. И всички не само даряват труда си, но се стараят работата им да прилича на запазената марка на калфите и майсторите зидари. Днешните строители залагат авторитета и майсторлъка си в ремонта на музея. Подобен залог, но за живота си, направил и първомайсторът, когато по време на турското владичество му възложили да построи важния за придвижването из България мост на Бяла. Това е бил един стратегически мост за Турската империя. И първоначално турците са се обърнали към полски инженери, които са поискали невероятната за тогава сума от 3 милиона гроша. Появил се Кольо Фичето и казал: Паша ефенди, моста аз ще построя за определен срок и за сумата от 700 000 гроша. Ако не го направя, вземете ми главата. И за този мост той е единственият българин, който за 500 години турско робство е награден с ордена Мидждие, най-високото турско отличие за времето си. Освен това получава 50 000 гроша и сегашният, мисля, квартал на Търново, Марино поле. След освобождението обаче се оказва, че той е загубил тескерето, с което Митхат Паша му подарява тази земя и е останал без нея. Това е една творба на великия строител, която завършва в 1867 година, т.е. на 67 години. Мост, за който Канец казва, че е най-красивото хидротехническо съоръжение на Балканите след строежите в Цариград. Техническо съоръжение, по което върви основния път, може да се каже, от север на запад. Водорезите имат техническата функция да оказват най-малко съпротивление на високата вода или на ледоход, но освен това всеки край е обработен с скулптурна фигурка. За мен мостът е изключително красив. С цялата си мощност
на съоръжение техническо, той стои като скулптура. Ловешкия мост. Също комбинация между съоръжение и място за търговия, за средище на хората. Прибивавайки в Ловеч, той установява, че между двете части на града няма сигурна комуникация. И понеже и двете са населени с гражданско население, той решава да издигне този мост, при което, за да могат по-лесно да пазаруват, прави множество магазинчета. Това, което сега е известно на всички наши сънародници, е един реставриран мост. Истинският оригинал 25-та година по неизвестни причини е изгорял. Дряновската река и моста на Дряновската река, който е на Колюфичето. Това е един от първите примери на неговия майсторлък, където той решава функция. Тъй като централният отвор на моста му се получава в широчина и в височина най-големия, затова и мостът е изгърбен. Фактически той не може иначе да реши конструктивно премостването на основното тяло на реката. Намираме се на моста, видяхме го отпред, сега отгоре детайлите, които искам да обърна внимание. Първо е гърбицата, настилката, която е с много едър кълдъръм, за да може бързо да се оттича, и парапета, който е от масивни каменни страници, изключително добре обработени. И другият изключително важен детайл, това е вълнореза, решен в две нива, широк и стабилен, за да можем да осигурим устойчивост на моста при високите вълни. Съвременните строители обновяват музея на Колюфичето в годината на неговата 210 годишнина. Самата сграда е построена през 1969 година, отново по повод на юбилей – 170-та годишнина на Първомайстора. Обновените зали ще дадат възможност на посетителите да видят документи и архивни материали, макети на най-известните му творби. Музейната сбирка отразява живота и дейността на майстора, приноса и новаторските му стремежи в националната архитектура. Преображенския манастир, един от най-старите в България, 11 век е началото на неговата история. Тук 34 годишният Никола Фичев получава първата си задача и завършва ремонта на тази църква, която е зад гърба ми. Ремонтните работи са възложени на Димитър Софиянлията. За съжаление обаче, той е обесен в годината, в която започва ремонта, и Колюфичето завършва работата по църквата. В литературата е записано, че автор на проекта на камбадарията, която е до църквата, е Колюфичето. Той също е автор на проекта за иконостаса. Иконостаса е изпълнение на темненски майстори. Някои казват, че и Колюфичето е участвал, но това нещо никъде не е документирано. Църквата Света Троица в град Свищов, завършена от майстор Колюфичето в 1867 година, веднага след моста в Бяла. Това е един изключителен обект, защото всичките си набрани опити до сега по тия 12 църкви в Търново и около Търново, той слага тук като опит. Ние имаме 5 кубилици, 5 профила на фронтона на покрива, които той повтаря, за да може да получи това чинение на дългата фасада на южната страна на църквата. За съжаление, камъкът, който ползва на колоните, не е така обработен сега, както са обработени колоните в Хаджи Николи хан. И поради тази причина тя няма вече това силно учленение и силно въздействие, както е имало, когато той е завършил църквата. Майстор Колюфичето след тази църква прави моста в Ловеч. Но за съжаление моста е изгорял. Той прави още няколко обекта,
в края на живота си, но също те не са стигнали до нас. Така че може да се каже, че църквата Света Троица в Свищов е последното негово творчество, което е стигнало до наши дни. По средата на самоводската чаршия във Велико Търново 20 години заела огромна язва и най-красивата сграда ханът Хаджи Николи пустеял в разруха. Малцина може ли да предположат, че това е постройка на Кольофичето, но така било само до 2006 година. Да се представим с вас 1858 година, края на чаршията на Търново и този хан, хана Хаджи Николи. Този хан е с няколко функции. Един път това е една поредица от магазини с висока категория, може да се каже, в края на чаршията. От друга страна, това е хотела за търговците, които идват тук и които носят стока или водят преговори. Това е борсата, в която се сключват и обсъждат договори. Имаме една перфектна каменна зидария в цокълната част, магазина и първият етаж на хана, където са фактически ресторанта, складовите, много раздвижена фасада. На втория етаж виждаме един изключително добре оформен еркер, камък, много скъпо строителство, но изключително въздействащо. И този еркер му дава възможност да направи едни широки коридори, които са решени в античния стил с тези масивни каменни колони, които са с капители украсени. Действително и днеска, за щастие, благодарение на усилията на човек, който уважава културното наследство на България, благодарение на тези усилия ние можем да видим в целия му блясък хана на Хаджи Николи. През 2006 година мултимилионерът и филантроп Едмънд Бек попаднал случайно за няколко часа в старата ни столица. Едмънд видял хана Хаджи Николи в най-изоставения му вид. Решил да си купи сградата само по снимки и разкази. Благодарение на него сега ханът е изцяло ремонтиран и работи по предназначение, посрещайки гости. Да възстановиш подобна сграда като тази се оказа, че е колкото трудно, толкова и лесно, защото трудно е поради големия обем работа, който се наложи да бъде извършен, но е лесно, защото изпитваха охота всички, които се трудиха тук, поради факта, че можеха по някакъв начин да покажат себе си върху една сграда, която е строена от най-великия български майстор Оста Кольофичето. Ще ми се да ви обърна внимание върху колоните, които са от пясъчник, който е не твърде траен материал и вследствие на годините те бяха ерозирали до голяма степен, но благодарение на съвременните технологии беше оправена тяхната геометрия, бяха обработени с хидрофобизанти и сега те имат вида, какъвто е бил преди 150 години. В Велико Търново се намират няколко от образците на сградостроителя Кольофичето. Не всяка има интересната история на Николи хан, но почти всички са добре поддържани и продължават да изпълняват функциите, кодирани от строителите. С голямо задоволство гледам винаги конака на Кольофичето в Търново. Това е историческа българска сграда. След освобождението заседава първото българско велико събрание. Това е 1899 година. По-късно, в 1990 година, след промените, заседава седмото велико народно събрание. Къщата на Никола Койов. В 1849 година той строи тази къща на чаршията на един търновски търговец. Погледнете в какво почти никакво място
как може да се направи един изключително раздвижен обект. Погледнете колко елемента има къщата. На търговеца има магазин. Той е оформен с витрини, с сводове. Има прозорци, от които той може да наблюдава или жена му цялото движение по чаршията. Те вижте по какъв начин излизат напред и дават възможност за едно 180 градуса огледно поле. Широката стреха на покрива е да защити пък украсата, която е направил, че се спътнала фуга по тухлите. И накрая маймунката, която общо взето е една измислица на майстора, за да може да обличи къщата културно. А интересни сгради е строил. Това е икономовата къща в Дряново, архитектурно много интересна. С един невероятен хол, в който по разкошни стълби се влиза от две страни. Той е бил с много широка ръка, голямо сърце и е подкрепял страшно много българското национално-освободително движение. Говори се в семейството ми, че е бил близък с Димитър Софиянлията, един от участниците в заверата, и че е подкрепил с някаква много голяма сума. Отделно е раздавал много храни по случай празници на бедни и нуждаещи се. Изключително богат е творческият живот, но същевременно животът му е изпълнен с много легенди около него и с много малко факти. Той е бил много скромен. Никога не се е снимал при живе. Единствената снимка е от 1881 година и тя е от неговото смъртно ложе. По данни на по-стари мои родственици, на снимката не присъства никой от управата на град Търново. Ето по този начин изглежда музея на Кольо Фичето след 5-месечния ремонт, организиран от Камерата на строителите в България. Беше направен основен ремонт на покрива, подменени изцяло L и OV инсталации, подменена фасадна дограма, подменена топлоизолация. В музея, обновен от днешните зидари, ще могат да се видят любопитни документи за начина, по който Кольо Фичето е строил. За зидарията на църквата в Свищов, например, отишли 2810 кули пясък, 119 322 оки вар, 1399 дървени гради, 29 300 тухли, 1698 оки желязо, 1917 оки гвоздай и т.н. Сметката била 461 613 гроша. Днес мерките и вложените материали са други. Ремонтът на музея се оценява на близо половин милион лева. Вложените работни часове са 1600 за почти 5 месеца. Ремонтните работи са дарени от Камарата на строителите в България и 9 български строителни компании. Какво е за нас Никола Фичев, майстор Кольо Фичето? Уста Кольо. Според мен той е за нас не само чудесния баджия, т.е. шивач, който е ушил страшно много църкви, жилищни сгради, обществени сгради, производствени сгради, мостове, технически съоръжения. Той не само резбаря Кольо Фичето. Той е каменар и камъка за него е, както се казва, душата на обекта, защото той го обработва и го прави каквото си иска. Той обаче не е простия майстор, защото той организира строеж като Беленския мост, едно строителство, което изисква поне 500 човека да се организират всеки ден. Той е един изключителен менеджер, ръководител, предприемач. Той е човекът, който е направил проекти
всичкото това, което колеофичето събира в себе си, е това, което представлява и самото строителство. Организация на пространството. Това е един символ, който символ ни кара и нас да си обичаме професията. Не може да не обичаш такава професия, която дава такива плодове. Това е колеофичето.